Здравейте, мили хора! Добре дошли в моят канал. Дайте лайк на видеото, абонирайте се и приятно гледане! Защо? Защо трябва да се тръгнеш? Това е голяма възможност за мен. Ще мога да уча нещото, което обичам. Но аз не искам да съм без теб. И аз не искам, но това е мечтата ми. Много ще ми липсваш. Никога няма да спра да те обичам. И аз никога няма да спра да те обичам. Кат! Липсва ми нещо. Какво ти липсва? Не знам. Просто не чувствам ти удобно ли ти е? Да. А ти? Удобно ли ти е? Да, удобно ми е. Добре. Нека да започвам от... Не искам да съм далеч от теб. Става ли? Добре. Да, хайде да давам пак. Action. Аз не искам да съм без теб. И аз не искам, но това е мечтата ми. Много ще ми липсваш. Никога няма да спра да те обичам. И аз няма да спра да те обичам. Кат! Вече знам какво липсва. Какво липсва? Липсва страст. Липсва страст в сцената. Нека да махнем целувките и да сложим шамари. Но защо да му удрим шамар? Защото той е егоист. Той не иска да знае за мечтите ти. Той само иска да знае за себе си. И затова той трябва да яде шамари. Окей. Да, хайде да направим с шамари без целувки тук. Това е гадето ми. And action! Защо да не мога да живея в друга страна? Мислиш само за себе си. Това е голяма възможност за мен. Защото ми е страх. Не искам да ме забравиш. Аз никога няма да те забравя, защото те обичам. Кат! Къде са шамарите? Аз искам да му удариш шамари и да го изгониш. Без целувките. Трудно ли е? Защо? Защото така ще е по-добре. Ти му удариш шамари и после го изгониш, защото той не слуша. Той само мисли за себе си. Искам шамари без целувките. Нека да започнем с шамари. Става ли? Хубаво. Добре, хайде. Акшен. Ти си голям егоист. Не искам да те виждам повече. Добре. Надявам се да се намериш друго гаче. Браво! Имаме го! Доволен ли си? Да, много съм доволен сега. Много благодаря, господин Юри. А нищо. Да, това е където ми не можеш просто да целуваш. Добре, Да. разбирам. Добре, сега е добре. Много благодаря за вниманието. Надявам се да ви харесва. И не забравяйте, абонирайте се, дайте лайк на видеото и споделете видеа с вашите приятели да се смеем заедно. Action. Кат! Ей, Аз казах без целувките. Къде са шамари? Трябва да... Как се казва? Силенсио, студио. He's already laughing. Like, he's already all over. и аз няма да спра да те обичам. Cut. That was Almost. Maybe almost. Yeah, that was nice. Let me see here. Let's see. She was laughing. Yeah, I know. Ciao.